Възрастен мъж загина при пожар в дома си в Русе. Добър вечер, вие сте с късната емисия новини на ТВН. Аз съм Теодора Озунова. 10% от бебетата се раждат преждевременно. Такситата в Русе с нови цени. Отново некачествено саниране с държавни пари. Възрастен мъж загина при пожар в дома си с нощи в Русе. Сигналът за пламъците от апартамент в блок Ния е бил подаден на телефон 112 при вечер. Пламъците са избухнали в апартамента на втория етаж в вход Д на блок Ния в квартал Здравец Исток. На мястото са били изпратени три екипа на пожарната, които да потушат пламъците. Съседи на починалия 84-годишен Стоян Пенев разказаха, че той живеел изключително скромно. Пенсионираният учител по математика обаче обичал да събира дърва и кашони. Вероятно от тях е тръгнал и огънят, който е изпепелил дома му. Днес сутринта съседи и познати разчистваха остатъците от пламъците. При влизане в апартамента огнеборците се натъкнали на тялото на 84-годишния мъж, който бил в леглото си. В помещението имало множество струпани буклуци и хартии, които затруднили достъпа до жилището, разказаха от пожарната. Оттам допълниха още, че не е изключено мъжът да е бил заспал и да се е задушил в съня си. Съседи разказаха, че се е чувало тропане от апартамента, а балконската врата е била открита, отворена. Нещо непривично за Пенев. Това ги навяло на мисълта, че може да му е станало лошо. Според пожарникарите, пламъците са тръгнали най-вероятно от печката на дърва, с която се е отоплявал възрастният мъж. През цялата нощ входа остана без ток, наводнени са няколко апартамента. Разследването по случая продължава, причините за инцидента се изясняват. 20-годишен работник на русенска фирма е паднал от скеля в град Кубрат. За инцидента съобщиха от полицията в Разград. Младият мъж поставил външна изолация, когато се подхлъзнал и паднал от 8 метрова височина. Пострадалят е бил откаран за преглед в спешния център в Кубрат, където се оказало, че е с счупено ребро. По-късно е бил транспортиран в болница в Русе за допълнително лечение. За случая е уведомена инспекцията по труда. С нови цени на услугите от 2 дни са такситата в Русе. Промяната в тарифата е направена от всички компании. Въпреки че повишението на услугата вече е факт, шофьорите не са доволни от повишението на данъка, който самите те трябва да плащат. За Коледа трябва да нагласим ни 500 лева за държавата, което не знам ако е при вас Коледно ще ви приятно ли това нещо. Не, и на мен никак не ми е приятно да ви кажа сериозно. Все таки те с парите трябва да се вземат от някъде. Нали? В един момент не мога да работим, никой не работи в България. Да. Не те, само да отчитат дейност. Именно въвеждането на годишен данък в размер на 500 лева, одобрен от Общинския съвет преди месец, е причината за повишението на цената на услугата. От днес дневната и нощната тарифа поскъпват с по 10 стотинки. Дневната става 89 стотинки, а нощната 99 стотинки. Престоят също се увеличава с 5 стотинки и вече 25 стотинки за минута. Живеем в такава обстановка вече. Всичко е много динамично. Много цените са прекалено скъпи за всичко, пък ние не получаваме нищо. Автомобилите се унищожават, поддръжката ми е скъпа. Де факто на нас нищо не остава. Правим услуга на гражданите. Цените първо, че не са дигнати толкова драстично. Говорим за 10 стотинки на километър и 20 стотинки първоначална такса. Вярно отразява се, но ще ви кажа защо. 8 години нашите цени не са променени. Значи, ако примерно аз съм получавал едни доходи преди 8 години, сега ги получавам същите. А хората за 8 години, знаете, навсякъде се развиват. Основният проблем в професията е, че липсват хората, и като трудът е скъп и никой не иска да я работи. От некачествено саниране се оплакаха живеещите в блок 7 в квартал Дружба 1. Ремонтът на сградата, направен с пари от Националната програма за енергийна ефективност, приключи преди дни. След реконструкцията вратите не се затварят, а от новите дограми тече вода.
67 души, които живеят в 36 апартамента, получиха възможността да посрещнат предстоящата зима в напълно обновения си блок. Шестетажната сграда с два входа вече разполага с подменени дограми, поставена външна топлинна изолация на стените, ремонт на покрива и освежена стълбищна клетка на стойност близо 380 000 лева, гласи съобщението на Община Русе от 15 ноември. Хората от вход Б обаче не са доволни от качеството на набързо извършените ремонтни дейности. Определено качество не е добро, иначе като материали, много материали се вложиха, но лошо качество. Видимо така се вижда, че не е добре изпълнено. Работниците дори били подменени с хората, които правили съседния вход А, бригада от Цар Калян. Още при първия дъжд водата проникнала през новите стъклопакети. Сега жителите на блока очакват с ужас идващата зима. Някои хора се оплакват от дограмите, че пропуска вода. Да, долу под ръбовете, при дъжда, той дъждият мина, има пропуска така, сълзи вода, натрупва се вода от дограмите. Други се оплакват отстрани, вятър има отстрани и такива неща. Другите казват, че примерно външната врата ни е добре направена, доизпипана. И вероятно има и такива вътре в самите апартаменти, още дребни неща, които не са довършени. Предстои стартирането на работата по още 22 жилищни сгради в Русе, като по този начин близо 1800 домакинства ще се възползват от мерките за безплатно реновиране на домовете. Към момента в община Русе има 15 санирани жилищни сгради. Две аварии на ВИК и топлофикация създадоха проблем на хората в района на улица Вардар в Русе. От вчера живеещите там са без парно и топла вода. Според специалистите от ВИК Русе, проблемите по мрежата им в района идват от поставените стоманени водопроводни тръби при строителството на околните нови блокове. Металът има своя срок на годност и след износване се стига до аварии. Това налага старите стоманени тръби да бъдат подменени с полиетиленови. Основно ВИК проблем – авария на водопровод ФИ-108 стомана. Отстранихме я. Но в хода на подмяната се оказа, че е амортизирана тръбата и сменихме 20 метра участък. Имаме си програма за мониторинг и прослушване. Редовно се прослушва цялата водопроводна мрежа и всичко, което се констатира, се отстранява своевременно. Междувременно топлофикация Русе също успя да поправи аварията в своята мрежа. Около обяд днес изкопите бяха заровени и в късния следобед се очакваше парното в района да бъде възстановено. С обвинение за АЕЦ Белене се здоби днес и бившият министър от първия кабинет Борисов, Делян Добрев. Той ще отговаря за умишлена безстопанственост, тъй като е ощетил националната електрическа компания с малко над 4,5 милиона евро. Казах вече, че с моя подпис беше спряна далаверата Белене. Някой се опита да ме пришие към Румен Овчаров и Петър Димитров. Истината е, че аз съм от другата страна на Петър Овчаров и Румен Димитров, защото те инициираха тази злоупотреба на хилядолетието, докато моят подпис стои под предложението за спиране. 10% от бебетата у нас се раждат преждевременно. Данните бяха оповестени от шуменски неонатолози по повод Световния ден на недоносените бебета. Двама нови пациенти посрещнаха днес неонатолозите. Недоносените близначета, момченце и момиченце, се родили тази сутрин и се нуждаят от по-специални грижи. Около 10% от бебетата, които се раждат не само в България и по света, се раждат с тегло под 2,5 кг. И това са така наречените недоносени бебета. Те създават така доста големи проблеми, особено деца родени с тегло под килограм, каквито напоследък не са малко. Те са една голяма част от рисковия контингент, който е обект на интензивни грижи и лечение. 107 са родените недоносени деца в Шуменската болница от началото на годината. Ниското тегло на новородените деца крие риск от развитие на трайни увреждания.
Най-вече увреждане на очния нерв, на очичките. Това е ретинопатията на недоносените. Другото осложнение, което се получава и най-честото заболяване, това е така наречена респираторен дистрес или хиалиномембранната болест, която изключително така се среща при недоносените бебета. Най-тежките осложнения, това са интравентрикуларните кръвоизливи, които водят до детска церебрална парализа. В подкрепа на недоносените деца, паметник създатели на българската държава, който е на Шумен, тази нощ ще свети в Лилаво. Министерството на здравеопазването подготвя проект за оборудване на неонатологиите в цялата страна. Доставката на апаратурата трябва да приключи до началото на април 2017. Общата стойност на проекта е почти 13 милиона лева. Целта е да се подпомогне намаляването на броя на децата с вродени заболявания и намаляване на детската смъртност в страната. Друга цел е подобряване на качеството на пренаталната диагностика и неонатологичните грижи чрез модернизацията на отделенията по неонатология в цялата страна и подобряване на уменията на специалистите по акушерство и гинекология. Предстои да бъде закупена апаратура за 34 лечебни заведения във всички 28 области в страната. Вече е започнала доставката на апаратура за механична вентилация за новородени и недоносени и апарати за осигуряване на постоянно положително налягане в дихателните пътища на бебетата. До месец април ще бъдат закупени нови кувьози за недоносени бебета и транспортни инкубатори за новородени. Бюджет 2017 мина днес на първо четене в Народното събрание без разгорещени дебати. 102 народни представители гласуваха за, 58 против, а 11 се въздържаха. По време на представенето в пленарна зала, Горанов заяви, че няма причина да се срамуваме от настоящия бюджет, защото в него грешки няма. Освен това, бюджет 2017 гарантирал запазването на едно от най-низките нива на облагане в Европейския съюз. Това няма да допусне увеличаване на дълга и натрупването на нови дефицити. Горанов подчерта, че кабинетът Борисов оставя в наследство 14,2 милиарда лева в фискалния резерв. Ако към тази сума се добави взимането от фонда за гарантиране на влоговете, сумата ще достигне до 15,8 милиарда лева. По програмата, одобрена в края на 2014 година, новият дълг е под 10 милиарда лева. От опозицията заявиха, че няма да подкрепят бюджета, защото според тях в него няма национални приоритети и политики. По думите им са рапортувани кухи бюджетни успехи, а всъщност планирането ни отговаря на интересите на българите. И една международна новина – Гърция беше разтърсена от поредните мигрантски вълнения. Размириците започнаха още вчера на остров Хиос и продължиха до ранните часове на днешния ден, когато полицията е овладяла положението. Мигрантите са подпалили център за временно настаняване, който изгорял почти целият. Разбеснелите се беженци след това са нападнали магазини, чупили са витрини и обръщали коли. Ядосаните чужденци обстрелвали с фойерверки къщите на местните жители, хвърляли и камъни по хората. На местните им се наложило да се отбраняват с палки и бухалки. За да бъде овладяна ситуацията, на мястото пристигнали много полицаи. Арестувани са 37 човека, сред които и двама представители на неправителствени организации. Според властите е крайно необходимо беженците да се отделят от имигрантите, тъй като двете групи са коренно различни. Екипажа от цялата страна стартираха днес в тази годишното издание на Networks Offroad 2016, организирано от най-големия телекомуникационен оператор в Североизточна България – Networks България. Автомобилите са разделени в три класа – Рали, АТВ и Трофи. Стартът на надпреварата, която е последна за годината в календара, беше даден на пистата в квартал Средна Кула за състезателите в класа Рали и АТВ с дължина на трасето от 240 км, а край село Пиргово за участниците в клас Трофи, модифициран и стандарт с обща дължина на участъка от 130 км. В зависимост от избрания клас и подготовката на автомобилите, състезателите се сблъскаха с различни по трудност и сложност офроуд трасета и специални екстремни участъци. По официална информация, около 17 часа почти всички екипажи успешно са завършили първото изпитание. Утре надпреварата продължава. В 8 часа на автополигона по пътя за село Николово ще бъде даден стартът на участниците в клас Рали и АТВ.
В 9 часа от паркинга пред хотел Рига по път на книга ще потеглят състезателите в клас Трофи, модифициран и стандарт. Кулминацията на надпреварата ще бъде в неделя на пистата в квартал Средна кула. Първият автомобил ще стартира в 10 часа сутринта, а се очаква церемонията по закриването на Networks Offroad 2016 да започне в 14 часа. Контузии на основни играчи мъчат Дунав преди мача в Стара Загора. Четвъртият в класирането на Първа лига излиза утре в поредния си мач от първенството срещу Верея. Контузии на основни играчи измъчват Дунав преди мача в Стара Загора срещу Верея. За утрешната среща треньорският щаб на Драконите няма да може да разчита на титулярите Атанас Атанасов и Искандар Джалилов, които все още се възстановяват от травми. Капитанът Диан Димов пропусна заниманията на тима през последната седмица заради разтежение. Той обаче сигурно ще стисне зъби и ще изведе русенци в мача. Таранът Мирослав Будинов тренира по индивидуална програма заради операцията, която претърпя на ръката в началото на месеца. И двамата основни футболисти на Дунав със сигурност ще бъдат включени в групата за мача. Верея е отбор от нашата черга. Отиваме да го излъжем и да откраднем повече точки. Това коментира треньорът Веселин Великов. Футболистите и треньорския щаб на Дунав отпътуваха в следобедните часове днес за Стара Загора. Двата отбора завършиха 0-0 в първия мач помежду си за сезона, който се играе на 30 юли на Лудогорец Арена в Разград. Така русенци ще имат възможност да се реваншират за пропуснатата победа като домакини. Това беше по-важното от деня в новинарската ни емисия. Подробности какво се случва в региона и страната може да откриете и на нашия сайт tvn.bg. От мен Теодора Озунова и екипа ни спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.